work it, make it, do it. Makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make us stronger. Здравейте на всички, аз съм Дани 123 и това е втори епизод от серията Minecraft Summer House. Днеска това е моята двуетажна къща, ще ви я покажа, после ще ви покажа откритото барбекю. Този път няма автоматична ферма, нито библиотека, като в първия епизод, защото просто този път имам двойна къща и има повече повече какво да се разгледа. Така, тук има 3 наредени печки, тук има съндък, двоен, тук има единично легло, там има двойни легло с още един голям съндък. Това е голямата маса, това е малката, тук има още съндъци. Просто нещо ми стана в бутона. Така. Там също има една малка масичка, съндък, тук също има един съндък. А тук е голямата маса. Тук също има големи съндъци, 3 печки. Тук има тераса с голяма маса и малка маса и тук. Абе, еднакви са, две масички просто. О, ако беше станало и аз не знам. Нещо се обърка. Обаче това се не ме реша. Аре бе, затваря се. Затваря се и затвори се накрая. Там са ни види, значи. Така се отиваме към барбекюто. И точно барбекю към открита маса. Ето откритата маса, това е една голяма масичка. И тук отгоре има какво да я пази, естествено, ако вали дъжд. Там има снежен байон, тук си има нормален. И аз бях Дани 123. Лайквайте, абонирайте се за канала ми и пишете коментари.